Добро утро с новините в 6. Шествие до централата на ДПС беляза 78-та протестна вечер в София. Недоволните хвърляха по фасадата на сградата яйца и бяла боя. Основните организатори на протеста от отровното трио заявиха, че поводът за акцията е, цитирам, цялостното творчество на ДПС в политиката. След това протестиращите се отправиха на шествие по обичайния си маршрут до Орлов мост, а протестът премина спокойно и без напрежение. И в Пловдив се проведе голям протест. Вместо на площад Съединение, недоволните се събраха на фонтаните пред общината. След това преминаха в шествие към Римския стадион и тръгнаха по булевард Цар Борис Обединител. Стигнаха до кръстовището на Стошна гара и го блокираха за около час и половина. Малко преди 22 часа кръстовището беше освободено. До напрежение и сблъсъци не се стигна. Полицията продължава и днес да разследва обстоятелствата, при които 2-годишно дете от Якоруда изчезна за 24 часа. Вчера следобед детето беше намерено на километри от дома си и все още не е ясно как е стигнало до там. То беше открито живо и здраво след издирване на полиция и доброволци. Разследващите изясняват обстоятелствата около случая. Според роднините, Мехмед е бил отвлечен. И към данните на единния информационен портал за разпространението на коронавируса у нас, близо 6% от изследваните са с коронавирус, което е с ръст в сравнение с предишните дни. 290 са новите случаи, които са установени за денонощие. Направени са 4859 PCR теста. 744 души остават в болница, а 146 са се излекували. Още 6 са починали за последните 24 часа. Франция регистрира рекорден брой нови случаи от началото на масовото тестване за COVID. В контекста на нови по-строги ограничения в страната, повече от 16 000 са новите случаи за денонощие. Рекорд и в Великобритания за последните 24 часа са регистрирани над 6600 заразени. От началото на пандемията общият брой на случаите на острова вече е над 416 000. Мерките срещу разпространението на вируса предизвикват гневни реакции в Франция. Британските барове и ресторанти за първа вечер затвориха в 22 часа. Втора нощ протести в американския град Луизвил. Те бяха предизвикани от случая Бриона Тейлър, загинала при полицейска акция на 13 март. Прокуратурата повдигна обвинение само на един от полицаите, но не за убийство. В Луизвил, където беше обявено извънредно положение, влезе в сила и полицейски час. През първата нощ на протести срещу расизма в Съединените щати бяха застреляни 2 полицаи. И към актуалната пътна обстановка у нас днес ремонт при 15-я километър по виадукта на магистрала Тракия в посока София. Движението в аварийната лента ще е ограничено от 8 до 18 часа, а от 8 до 17 часа днес шофьорите да се движат с повишено внимание при 17-я километър на автомагистрала Хемус в посока София. Има ремонт на пъти и трафикът ще е в аварийната лента. Още проверена информация, както винаги, може да намерите на нашето приложение и разбира се на сайта ни bnetnews.bg.